За мен е истинско удоволствие, че днес във всеки следобед при нас гостува Коцито Калки със своя син. Здравейте! Здравейте, честит празник! Какъв празник е днес? Кажи, какъв празник е днес? Атанасов! Атанасов ден! По стара българска традиция съм с бяла риза, защото според поверието свети Атанас се качвал на планината с бяла риза и прогонвал зимата. Ето, дано да я прогоним днес и да идват. Въпреки че е хубаво да има малко зима, пък след това да има хубава пролет. Да, ама тук е, има друга символика. Смисъл, че се прогонва лошото. Онези, които са управлявали нощта, вече се отстъпват на тези, които управляват деня. Така че символиката е малко по-различна в това. Ти успя ли да подгониш и да изгониш лошото около теб, около нещата, които се случват и най-вече, да кажем, твоята наболява в момента тема, място, където живееш, квартала в София? Ами, опитвам се да изгоня лошото. За съжаление, това е въпрос на държавна политика и на общинска политика. По този начин да се съсипват всички южни райони на София и не само южните райони, а цяла София. И така, всъщност, какво представлява тази политика? Едно масово застрояване, без никакво планиране, без никаква инфраструктура, нито инженерна, нито социална. Аз доколко знам, вече се взимат някакви мерки, нещата ще се подобрят. Ами, аз мисля, че след като се нацвъкат всичките тези бетонови възли, няма как да се подобрят нещата, защото ти загробваш по този начин поколения напред под бетона. Ето, например, Теди ходи на детска градина. Така. Теди е едно от децата. Всеки 6 от 10 деца страдат от белодробни проблеми в София. Той е едно от тези 6 деца. Освен това, от нашия блок, за да се стигне до детската градина на Теди, това са около 5 км, няма нито един тротуар. Трябва да прегазиш огромни пространства, пълни с локви и кал, евентуално да си спасиш живота от минаващите коли и може би ще стигнеш до детската градина. Казвам го, защото преди време така районните кметове и кметовете въобще казват да свалиме хората от колите. Ползвайте градския транспорт. Няма как. Няма как, защото там няма градски транспорт и няма инженерна инфраструктура, няма социална. В нашия квартал няма детска градина, например. В нашия квартал няма училище, няма болница. Сега може би ще построят част на някаква болница, но няма културен дом, няма храм, няма парк, една пейка и нито един тротуар. Сигурна съм, че ето това е снимка от твоят кръстов. Това беше лятото, да. Това е последната зеленина, която виждате как систематично се съсипва в Кръстова вада. Но пък сигурно да се надяваме, пък че ще е за добро. Може би да се оправят нещата. Ето сега всеки човек си заяви на глас това, което мисли, това, което го боли. Все ще има някой, който да го чуе и да бъдем по-добри. Аз вярвам в доброто. Този, който трябва да го чуе, всъщност на първо място е общината. На първо място това е кмета на София, който трябва да обяви мораториум върху строежите в южните райони. И следващия, който трябва да го чуе, това е комисията, която в момента изготвя новия закон за застрояване на София. Тази комисия се намира в Народното събрание. Аз бях на тази комисия и дадох своите предложения за това какво трябва да се случи в този нов закон. Дали това ще стане обаче или няма да стане, не мога да кажа. Надяваме се, ще ти стискаме палци да постигнеш наистина нещо добро, щом го преследваш. Аз вярвам в това. Всъщност всички ние трябва да го направим и всички ние трябва да пишем до тази комисия и до тази община. Да, трябва да бъдем активни граждани. Това е най-важното. Разкажи ми малко повече какво ти предстои през тази година. Миналата година отбелязахте 30 години Медикус, а тази година на къде ще се насочиш? В твои лични проекти, с семейството? Или ще имате още нещо съвместно заедно? Съвместно е ключова дума, наистина. Теди, какво гледахме днеска? Какво казаха по телевизията? За teamwork нещо говореха. Той, Теди, понеже учи английски чрез телевизионни предавания. Страхотно. И беше много интересно. Но действително тази година може би ще бъде годината на съвместните неща. Защото с Калкис Фемили, това е една нова формация. Аз, Мартина, която в момента, за съжаление, има музикални ангажименти и не може да присъства. И Теди, направихме тримата една нова формация, наречена Калкис Фемили и правим акустични концерти. Страхотно. Мартина е виртуозен пианист, Теди сега учи барабани. И той ви представя и започвате. И какво ще чуем? Някаква смесица? Ще има ли песни, твои неща? Да, основно мои песни са в годините, които са назад. Смятам даже да издам, може би тази година ще стане, да издам една книжка с моите песни. Супер! За да могат хората да ги помнят.
И другото нещо, което пак е свързано с Teamwork, това е една съвместна поредица от изяви с група Atlas. Тъй като и двете сме от едно поколение, и Medicus, и Atlas, и двете групи. И искаме да направим нещо, което е провокирано от това как са изминали тези 30 години, да го пресъздадем на голяма сцена с песни, да накараме младите хора да почувстват музиката от 90-те по-силно. Страхотно. И понеже че трябва сме в края, тъй като ефир е това и времето ни притиска, кажи това, което искаш в едно изречение за финал днес. Искам да кажа, хората никога да не се отказват от празничното настроение, независимо, че светът се опитва да ги потиска, но никога да не се дават на света и на тези, които се опитват да ги потискат. Това е най-хубия финал за днешния Всеки след обед. Това беше всичко за днес от нас, а сега останете с Канал 3 и новините.